обичаш ме, Исус. Около мене, Боже мой, природата говори колко ме обичаш, обичаш ме, Исус. Каквото и да става, знам, че ти си с мен. Няма на този свят сама да ме оставиш, няма, няма. От младостта си аз на тебе служа и докато аз дишам, теб ще хваля, ще изпея аз за тебе хвала, слава. Сутрин, Боже мой, очите ми отвори, подарък ми направи, обичаш ме, Исус. Около мене, Боже мой, природата говори колко ме обичаш, обичаш ме, Исус. Каквото и да става, знам, че ти си с мен. Няма на този свят сама да ме оставиш, няма, няма. От младостта си аз на тебе служа и докато аз дишам, теб ще хваля, ще изпея аз за тебе хвала, слава. Каквото и да става, знам, че ти си с мен. Няма на този свят сама да ме оставиш, няма, няма. От младостта си аз на тебе служа и докато аз дишам, теб ще хваля, ще изпея аз за тебе хвала, слава. Ajaram mı? Пак с наведена глава идвам аз пред теб. Прости ми, Боже, че пак ти съгреших. Отново, татко, аз те нараних. Пак с наведена глава идвам аз пред теб. Прости ми, Боже, че пак ти съгреших. Отново, татко, аз те нараних. До кога ще те наранявам с моите грешки и провали? Пред тебе ще заставам, аз реших вярно да ти служа, Боже мой. Помогни ми, Тате, аз да не греша. Помогни ми, Тате, аз да не греша.
мене голяма. Признавам го, о Боже мой, защото ти показа милостта си. Изведе ме от тъмнина. Любовта ти към мене е голяма. Признавам го, о Боже мой, защото ти показа милостта си. Изведе ме от тъмнина. До кога ще те наранявам с моите грешки и провали? Пред тебе ще заставам, аз реших вярно да ти служа, Боже мой. Помогни ми, Тате, аз да не греша. Помогни ми, Тате, аз да не греша. До кога ще те наранявам с моите грешки и провали? Пред тебе ще заставам, аз реших вярно да ти служа, Боже мой. Помогни ми, Тате, аз да не греша. Помогни ми, Тате, аз да не греша. Помогни ми, Тате, аз да не греша. Вярно да ти служа, твой да бъда. Сърце на покойник стои пред тебе. Дойдох аз да се покланям на те. Очи не вдигам, но духът ми гори. Моля те, не крий лицето си от мене. Пречупен съм, но не и сломен. Изпитан съм, но не покатен. Продължавам напред, вярвам само в тебе. Пречупен съм, но не и сломен. Изпитан съм, но не покатен. Продължавам напред, вярвам само в тебе. Пречупен съм, но не и сломен. Изпитан съм, но не покатен. Продължавам напред, вярвам само в тебе, Исус. Пречупен съм, но не и сломен. Изпитан съм, но не покатен. Продължавам напред, вярвам само в тебе.
напред, вярвам само в тебе. Пречупен съм, но не изсломен, изпитан съм, но не покатен. Продължавам напред, вярвам само в тебе. Пречупен съм, но не изсломен, изпитан съм, но не покатен. Продължавам напред, вярвам само в тебе, Исус. Пречупен съм, но не изсломен, изпитан съм, но не покатен. Продължавам напред, вярвам само в тебе. Святи душе, като гълъб небесен в тишината ми. Слез като тиха роса, като пролет в пустиня, чака моята душа. Святи душе, като гълъб небесен в тишината ми. Слез като тиха роса, като пролет в пустиня, чака моята душа. Святи дух, тебе търся, разтапям се, присъствието Твое сам. Не искам аз никога да се отделиш от мен. Святи дух, тебе търся аз. Говориш ми с нежен глас, докосваш ме, разтапям се, присъствието Твое сам. Не искам аз никога да се отделиш от мен. Святи дух, святи Добре, добре. Чуй ти гласа ми, пея само за тебе от сърце. Ти отвори небесата, помазание изливай от небе. Чуй ти гласа
никой няма силата твоя, никой няма славата твоя. Ти си Бог, цар един, покровител мой. Никой няма силата твоя, никой няма славата твоя. Ти си Бог, цар един, покровител мой. Никой няма силата твоя, ти си Бог, цар един, покровител мой. Покровител мой, утвое и пак очи отвори, чрез милостта ти вечна дишам и живея. Пак изгря слънцето над мене, чрез него се усмихваш, усмихваш се на мене. Ето, благодаря ти за всичко. Ето, не те заменям за нищо. Ето, сега Исус, хвана те аз. Благодаря ти за всичко. Ето, не те заменям за нищо. Ето, сега Исус, хвана те аз. Ето, благодаря ти за всичко. Никой няма силата твоя, никой няма славата твоя. Ти си Бог, цар един, покровител мой. Никой няма силата твоя, никой няма славата твоя. Ти си Бог, цар един, покровител мой. Никой няма, никой няма. Издигам те, само те. Издигам те, само те. За любовта ти, която показваш.
Banda cuchara os comí. No, Bele. Kada vam utlačime? Dosti. A meka lasaska na kalendarski kangiri je postavila. А kada деласки не? Благодариме на Бога, брати и сестри, за това прекрасно събиране в Господа. Знаете ли, много обичам, когато народът се събира в Господното име и се покланя на Бога. Винаги казвам да има такива поводи, за да може народът да търси Господ. Вижте, Господ казва, търсете ме и ако бъда търсен, това ще бъда намерен. И ние трябва да търсим Господ, братя, сестри мои, защото в това трудно време ние наистина трябва да търсим Господ. И в този час ние сме събрали тук, за да
приветстваме като добре дошъл малкия седат, защото Бог го изпрати тук в този дом, за да бъде едно благословение. Така казва Божието Слово: плодете се и се размножавайте и напълнете земята. И вижте, днес всичко се умножава и преумножава, но знаете ли, че най-хубавото нещо, което е на земята, това е човекът. И Бог много обръща внимание на човека. И Бог благославя човека. Да, защото човекът е корона на Божието творение. Затова Бог е казал: ще създадем човека по нашия образ и по наше подобие. Вижте, аз мога да кажа, че малкият седат не прилича нито на майка си, нито на баща си, но той прилича на Бога. Да, защото всяко първородно дете е благословение. И Божието Слово казва, че всеки първороден син, който идва на земята, той е сият на Господа. Сият на Господа означава, че всяко първородно трябва да бъде отделен за Господа. И аз моля Господ, дано да докосне Бог Боре и неговата съпруга, за да дойдат в църква при Господа. И това, което приемат те чрез вяра, чрез покаяние, това ще го предадат не само на малкия седат, но те ще имат още деца. И ние ги благославяме от техните числа да произлизат родове племена, които да хвалят Господа. И ние благославяме малкия седат да бъде благословен. Да, той е благословен, защото той вече дойде в този живот, в това семейство. И ние благославяме малкия седат да бъде благословен. Да бъде благословен, да бъде за радост на майка си, на баща си, да бъде за радост на дядо си, на баба си и на всички да бъде за радост. Да, днес го държи майката в ръцете си, но знаете ли, че това дете ще порасне? Това дете ще порасне, ще почне да тича. И тогава майката трябва да тича по него и да каже: похарите на пересте чалестите. Сега го държи в ръката си, но това дете ще порасне. Тогава ще започне да тича. Ще стане мъж. Сега се събираме в неговото име. Но ще дойде време, ще се съберем и в името на неговите деца. Така казва Господ. И ние знаем, че всяко дете е благословение. Не само за семейството, но и пред Бога. Но това е важно. Ние като човеци да се вслушваме в Божия глас и да го търсим, за да може да бъдем спасени. За да може да бъдем спасени. Тогава, когато ние сме спасени, ще бъдат спасени и децата ни. Ако ние не идваме при Бог, тогава и децата ни няма да дойдат при Бога. Но казвам така: благословени да бъдат онези родители, които те са повярвали в Господа, за да може децата им да познаят Бог. И аз моля Бог да бъде познат на всички хора. Бог да бъде познат на всички хора и Бог да бъде Бог във всяко човешко сърце, за да може народът да търси Господ. Благодариме на Бога за малкия седат и ние го благославяме. Наистина го благославяме. Да бъде защитен и опазен от ангели. Никаква болест да не се допира до него. Никаква язва да не се допира до него. Но как се е родил да бъде здрав, да бъде благословен?
и да не знае какво е лекарска врата или лекарски кабинет, да бъде благословен в дух, душа и тяло. Затова ние имаме право като свещеници да благославяме онова, което идва като потекло в живота ни. И се радвам, че малкият Сенат дойде, но ще се радвам още повече, когато утре порасне. И той, когато аз остарея и взимам бастун, аз да го видя, че хвали Господ. Аз да го виждам, че той е в църква и издига царя на царете. Тогава ще кажа: Господи, благодаря ти, че наистина нашите молитви не са на празни. Но знаете ли, само единствено това ще се случи от страна на родителите. И родителите голяма роля играт, когато се придържат към Господа. Тогава и децата няма да се отдръпнат от Божия път. И моля Господ, наистина Бог да благослови майката, така както го държи в ръцете си, така да го отгледа с любов, да го отгледа така и да бъде като орлица, която трепери над малкото си, да бъде благословена майката и да бъде послушна първо на мъжа си, след това на моята сестра и на моя брат Георги, да обича мъжа си, да обича свекърва си, да обича зълба си, да обича етърва си и всички в този дом да бъдат обичани от нея, защото тя не е изпратена тук в този дом само за една година. Но пожелавам моята сестра да остарее тук в този дом, да бъде стара, както моята сестра Живана е в напреднала възраст, така тя да остави тук корени и да бъде благословена. Така благославям и Боре да бъде благословен, да бъде наистина за радост на майка си, на баща си. Но моля, Боре, моля Боре и Елена да дойдат при Господа, да приемат Господа. Божието Слово казва, че една душа, ако се кае, целият дом се спасява. Но знаете ли как? Когато цялото семейство се опъти към Божия път. Ако майката е повярвала в Бога, вие не може да бъдете спасени, ако не тръгнете по пътя, по който е тръгнала майка ти или баща ти. Затова следва и пътят, по който ходи майка ти. Да, защото майка ти ходи по Божия път. И аз моля Господ, Боре, Елено, да тръгнете в този път, по който ходи вашата майка. И знаеш ли, тя не ти е свекърва, тя ти е майка. Затова обичай я и се покорявай. Да, защото Ноемин имаше една снаха на име Рут. И Рут каза така: твоя народ ще бъде мой народ и твоят Бог ще бъде мой Бог. Където отидеш ти, там и аз ще отида. Затова, Елено, бъди благословена и нека в този дом да бъдеш благословена, както ти, така и мъжът ти. Благославям и големият син на моята сестра, и големата снаха, и внуците им, и моя брат Георги да бъдат благословени в този дом. Можете ли да станете да се помолим? Моля ви от Божия страна. Можете да се изправите, за да се молим и да благославяме наистина това семейство. Нека да се молим. Святи Боже, благодарим ти, Татко мой, за Твоята любов, защото, Господи, Твоята любов е, Боже, към нас, човеците, Боже. Татко мой, когато Ти си всичко създал, Боже, сътворил,
Ти не си казал е твърде добро, докато човек не дойде направен от теб на тази земя, Боже. Тогава, когато Ти, Господи, направи човека и си го поставил в Едемската градина, тогава каза, това е всичко твърде добро. И аз Ти благодаря, Татко мой, че всичко е твърде добро, Боже, защото, Господи, човекът е благословен поради Теб, защото, Господи, Ти си създал човека по свой образ и подобие. И ние, човеците, Боже, единствено казвам, Татко, че приличаме на Тебе. Приличаме на Тебе, Боже, защото Ти вложи в нас духа си и ние чрез този дух живеем, дишаме, Боже, и работим и сме благословени, Боже святи. Господи, тази вечер, Татко мой, моля Те, Боже, да благословиш този дом, Боже мой. Благослови този дом. Благослови, Боже святи. Наистина, Господи, нашата сестра Живана, Боже, която е основател на този дом, която е се молила за този дом и която, Господи, е постила пред Теб за този дом, Боже. Господи, сега тя вижда плода си, тя вижда плода на молитвите си, тя вижда плода на своя пост пред Тебе, Господи. Боже, ние Те молим, благослави и тази вечер. Наистина, Боже мой, нашият брат Георги да бъде благословен, нашата сестра Дафинка да бъде благословени, Боже. Господи, благославяме децата им, да бъдат благословени, Боже. Снахите им, внуците им, дъщеря им, зет им, Боже святи. Нека, Господи, Ти да благословиш този дом, Боже, и нека Твоето име да бъде като печат в този дом. И, Боже, всяка зла и нечиста сила да няма допир, Боже святи, в този дом. Боже, благославяме в този час всички онези, които са дошли и са уважили това семейство. Нека да бъдат благословени, Боже. Така, Господи, ние благославяме и сватовете от Самоков. Благославяме ги, Боже, да бъдат благословени. Нека, Господи, Дева Мария, Ти да ги пазиш и да ги закриляш, да им, Боже, бъдеш защита в този живот, Господи. Боже, молим Те, Господи, наистина, Татко мой, всичко да бъде наредено и подредено от Тебе. Боже, ние сме само едни безполезни слуги, но вършим това, което е угодно пред Тебе. И тази вечер, Татко, благодаря Ти. Благодаря Ти тази вечер, Господи, че наистина, Татко мой, това събиране е единствено в Тебе. Благодаря Ти. Моля Те, Господи, вземи централно място. Блокира Ти, Господи, Татко мой. Наистина този празник за това семейство чрез Теб, чрез Твоя дух. А на нас дай радост да се радваме в името на Отца, Сина и Святия Дух. И всички казваме Амин. Бъдете благословени. Достойне,
малко. Doresc aparatura puțin. Благослови неба, благослови неба, благослови неба, неба, благослови неба, благослови неба, благослови неба,
săzimna, cu Iisuse Że słowo to mnie pokrepiasz i przez tego mnie oformiasz. Ja to wygląda dla Ci. Tylko swoje život, tvojite vumi za ljubav i to meni se pada mi zaminati. Tvojito svoje život, tvojite vumi za ljubav i to meni se pada mi zaminati.
спомням за теб. Ще ми бъде добре. Ще строя на кара, ще строя на кара, ще чувам от тебе. Ще Ще ми